Домът за стари хора в Разград е място, където цари уют, грижа и спокойствие. Специализираната институция има хора от различни краища на страната. Най-възрастният обитател е 95-годишната Пенка Димова. С цялата си дейност, ръководството и екипът на дома се стремят потребителите да живеят нормален живот, такъв, какъвто всеки човек заслужава. Хората, настанени в дома, казват, че тук се чувстват значими и щастливи. От 3 години съм тук с изключително позитивни натрупани впечатления. Не съм очаквал, че на този период от развитие на демокрацията ще има такова гнездо за стари хора, където само на приказките на Андерсен намерите. Идва момент, когато сме се изпълнили вече нашите задължения към деца и се оттегляме вече на една почивка, така да кажа. Тук намерихме топлина, намерихме нашето семейство. Обгрижват ни повече от нашите деца. И навсякъде, където и да съм в сградата, се чувствам у дома. Имам само една дъщеря в момента тук. Сина ми е в Канада. И нямам никакви живи, близки хора останали. Възрастните от старческия дом в Разград не пропускат празниците. Отбелязват Коледа, Първа пролет, рождени и именни дни. Заедно ще посрещнат и Великден. За Великден ние си спазваме абсолютно всички традиции. За Великден си прави, боядисваме си яйца. Ето като се събират и почва да боядисваме. Събираме се, приготвяме си нещо домашно. Изобщо живота не спира. Директорът и работещите в социалното заведение са на мнение, че работата на хората в тази сфера не е много лесна, защото всичко опира до човешки съдби. В нашия дом ние сме едно голямо семейство. Максималният брой потребители – 80. Ежедневно се провеждат разнообразни дейности, като арт-терапия, трудотерапия, културотерапия, библиотерапия, кинезитерапия, като по този начин се разнообразява тяхното ежедневие.